бе. Здравейте, YouTube на Gaming Studio. И в момента си правим палачинки с нея. Ау. И ето ни сместа. Чакайте да... Опа. Така. Това ни е сместа. Знам, нищо не се вижда, защото е тъмно. Това ни е олиото, де тук е сместа. В момента в малко по-сложен начин ще правим тия палачинки, че нямаме такова да сипвам. Не точилка. Черпак. Нямаме нос. Да. Отива ли ми да дърза такъв нос? Така. Сега взимаме малко брашанце и го слагаме тук да видим дали ще ври. Готово е. Така. Малки палачинки, нали? Малко. Едно топченце слагаш. Леко. Дано да стигне поне за една това тесто, нали? Ще стигне. Стига. Така. Ето ни малка палачинчица. Вижте колко е красивичка. Трябва да изнамеря с това дето се дърпат. Да ги дърпаме с това. Да, дами и господа. С това? Да. Това не е ли за цветя? Да, гледам да зацветя. Я снимай ти и гледай да не запушваш микрофона отзад. Къде е отзад? Абе на капака. Добре, значи я държа повече отдолу. Още малко. Виж как тече. Сега завиждат хората. Да, готова е. Опа. Вижте колко е перфектна, дами и госпожа. Дами и госпожа. Да, сега ще извадим... Коя господа? Тя по биолога или тя по френски литература? Френски литература. Вижте навън каква е мъгла. Така, чувате и музика, може би. Сега вадим чиния. Намерих си. Вижте каква прекрасна чиния, не знам каква е марката чинийска. След това си направим реклама на твоята чиния спокойно. Готова ли? Мисля, че да. Слагай. Ще първата ни палачинка, колко е миличка. Сега няма да слагаме оли, защото то си има, то плува. Да, то плува. Давай. Малко го разтопаме. Супер. Вижте каква е, бейби! Аз ще видя какво става с музиката. Не е това музиката. Просто исках да видя дали свири, защото не я чувах. Така. Тук съм. Ти готов ли си за мен? Пусне рапли. Да, готова е. Тук, това е от старата ни палачинка, май. Не знам. Чакай, него ще го направя на палачинчица. Представяш си да изпусна парачето в мазнината. Това беше е водостойче. Да, значи хора, ние може би някой ден ще ходим на басейн и ще снимаме под водата с този апарат, защото той е подводен. Ако го виждате... Не се вижда. И тази е готова. Имаме домашен шоколад. Да, този шоколад го е правила майка ми. Ето вижте колко е красив. А какво ли ви прилича? Аки! Бе сега на тъща. Така, давай слагай. О, палачинката ми, колко е миличка. Опа. Не мога да я взема. Ох, хора, съжалявам, че снимам там, но ме е страх да не оплескам нещо, защото майка ми ще ме убие. Аз ще убия. Стига. Уоу. За да имате представа как изглежда майка му, погледнете му отзад. Да, наистина, тя прилича много на майка ми, в смисъл, не знам защо. Аз не до Коледа за това. Не, само да изчисти обектива, че парата направи на духа. Иска направо малко повече. Я ще я. Така. Така да видим. Я гледай отдолу. Готово ли? Да. Да. Вижте колко готино става. Имаме една
изненада за вас. Може би ще качваме геймплейове на Кат Марио! Ама дайте ни програма, с която може, като имаме игри, да се виждаме и ние там в ъгълчето. Защото иначе имахме една идея, скайпа. Може си малко гавно. Опуши се. Огънно се вижда син. Косирай бе! Така, и да, ето виждате, че и тая починка е готова, са тия... Не, още не е готова, май. Готова е. Я искам да снимам. Гледайте я хора, красива е, нали много сексуална. Да. Готово. Имаме още. Колко е готина. Хора, ние сме огромни готвачи. Особено аз, Да. която направи половината смес. Ла. Да правите палачинки е много сложно. Не трябва да слагате много тесто, но не твърде малко, ще се Залепно. стомерете в хвала. Да. Доколко... Ние нарочно правим малки палачинки, защото аз обичам малки. В смисъл, като са голями, мога да ги обръщам така с тигана и фърлям. Ще ме париш. Смърди. Де. Смърди на чорапите на еди си кой си човек. На кой ли? Може би на госпожи по-френски. Нямаме френски. Я виж. Да, готова е, много бързо стана. Така, обръщаме. Нещо и се повръкваме. О, това е толкова красиво, вие сте Да. рече някакви цвете. Но то се вдига, бе, отстрани. Вие се вдига. Колко е яко. 22 минути, минус 18 секунди. Не остава да снимам. Не. Снимали сме. Не, вие си се добре на опитко. 11, 10. Трябва да не е много 10 минути, разбрали. Да може да се качи. Ние ще го конвертираме, ще намерим програми. Мовиме. Това са яйцата, които малко щупих. Не. Да, които определено чудоха в тигана. Ти нали сложи мемори картата? Не, А? не. Сложила съм. И тая е това. Вижте каква прекрасна. Сега трябва да сложим малко олио. Стой. Пази се. Не трябва, има още... Не, спри, не слагай. Една капка трябва. Размазвай го сега. Хора... Вижте каква прекрасна торта имаме за ядене. Много прекрасна. Маля как се запуши и аз ще отворя малко. След малко ще ви покажа изгледа от този балкон, въпреки че нищо не се вижда, защото в София е мъгла. Да, ние двамата сме от София. Горна баня. Не издавай къде живеем, ще ни отвлекат извънземните. Горна баня няма ви кажа къде живеете, не да веят. Без викам се. Този човек живее точно над себе, под бордото и... До бордо. Не. Добре, остави ме на мира. Вижте как се натигна. Без няма как да не стигнат до вас. Това се отразява. Я, гледай палачинката. Да видим дали. Маха я! Много бързо стават, намали малко бутона. Не мога. Ще изгасне. Сега, дами и господа, слагаме още една. Опа, там е, че стане голямо, сори. Батяката. Тък му. Сега ще ви покажа изгледа. В смисъл. Нашия изглед от... Жив е! Сериозно ли? Какво си изпусна? Буркана. Ето. Нищо не се вижда мъгла. Нали не е щупен? Та-да, жив е буркана. Ей се паре бе мадро. Обърна ли? О, батяката палачинка, хора, гледайте. Де. Аз искам да обърна е така. Ядре си, аз снимай. Съм идиот! Давай, снимаш ли? Чакай, давай. Опа. Та-да! Ако не вярвате, че е обърнала, ето я. Да, в сянката да се виждаме. Не се виждаме. Аз си виждам.
дърпа. What the... Готова и тая. Супер! Майката трябва да ме вземе на работа. После като изчиниш ще правим. Сега слагаме последната смес. Не има азовсничка. Сега тази ще стане също голяма. И последната ще стане както стане. Да. Виж колко готина стана. Като някакво просто изглежда от тук, виж я. Видиш моля. Сега пак ще снимаш. Може би ще обърна, но ако направя фейл, сори. Дай да отлепа. А? Ти го сложи тук. Да, нали го, нали? Ти го хвана за обратната страна. Дръж камерата. Дръж камерата си давам онова за обръщане на повече индикър. Да, танцувай. Лили? Дай се получи най-готино. Коя? Тая? Не Тая е тази. много готина. Я разпъни. Прилича на стара бабичка. Следващия път какво ще правим? Баничка ли? Може? И тази е готова. А, Има ли още? Да, има. Последно. Слагай го цялото. Дай ми го туда последната част. И това ще стане огромно. Да. Не, няма да е огромна тая. Стига. Чакай, без. Не? Чакай. Има си методи за разнасяне, ама не... Да, бе, трябва шпаква, стига. Дай ми онова, дето се отлепва. Че тиган е много силен. Силно щях да кажа. Това се получи много дебела. И какво? Си му казва. Сега да обръщам ли нея така? Айде дръж, ще пробвам. Да, бе. Сега може да стане фейл стая, защото е мъничко. Така. О, батяката вижа. Ще умреш от разстройство. Ще време да разстроиш. Наплюя екрана. Път си стана. И... Ела да кажеш чао, бе! Оле, чао е! И хора, мерси, че... Добре, сега чао! Моля ви, чао! Че изгорих пълчинката. Така, ела тук. И мерси, че гледахте този клип. Мерси, че гледахте този клип. Довиждане. Чао! Please thumbs up and subscribe. Bye!